Здравейте! Както знаете, аз съм Wolf и реших в този клип да ви покажа как да си направите няколко вида полшанки. Те са огнена издръжливост, моментално лекуване, твар на силата 2 и заздравяване. Те се правят като първо ви трябва статив за отвари и ви трябват полшанки, стъкленици с вода, стъкленица с вода и брадавица. За да се направите отвар на силата, ще трябва да направите така. Цъкате с десен бутон на статива за отвари и слагате трите полшанки пълни с вода, стъкленица с вода и слагате брадавицата. И ето виждате, че брадавицата вече почва да го кажем да се разлага, така да го наречем, в полшанките. И щом стигне стрелката додолу, ще видите какво ще стане. Ето, в момента полшанките още се стоят, няма ефекти. Обаче да знаете, докато съм се сетил да ви кажа, че има голямо значение в какъв ред ще сложите нещата. Винаги когато правите някаква отвара, винаги трябва първо да сложите така стъкленицата с вода, после трябва да сложите брадавицата задължително. Втори път виждате, че брадавицата не може да сложи. И за да стане отваря на силата, трябва да сложите и пламенен прах, който се добива от пламенена пръчка. А пък за да стане за повече време, редстоун трябва да сложите, а пък за да може да се хвърля, трябва да сложите барут. Ето, че нашата полшанка вече стана, но тя е с 130 щити атака. И сега, за да стане по-силна на този вид полшанка, и трябва прах от сяем камък. И ето, щом сложа прахът и сега ще стане плюс 260 щити атака, но за минута е 30. Ето, че нашата полшанка вече е готова. И сега аз ще си прибера пламенния прах и сега ще направя... Сега ще ви покажа как да станат другите полшанки. Винаги първо се слага брадавица, иначе полшанката просто няма как да стане. Така, пак слагате, винаги се действа в този ред на всяка полшанка. Слагате стъклениците с вода и брадавца от ада. И сега ще ви трябва за възстановяването. Къде беше тя? Моменталното лекуване. Ето такава моментално лекуване. Ще ви трябва сълза от гаст. Аз имах майче ето този чест. Да. И щом стане готово с брадавицата, слагате сълзата от гаст. А пък аз това сега ще го оставя. За да стане за заздравяването, ще ви трябва блестяща диня, ето такава. Пак същия ред действате, само дето сега вместо сълзата от гаст ще трябва да сложите блестяща диня. За огнена издръжливост ще трябва да сложите магмен крем, за повече време да издържа, защото това в принцип става за 3 минути, без да се хвърля. Щом сложите редстоун, след магмения крем сложите редстоун и ще стане за 8 минути, а щом сложите да се хвърли, ще стане за 6 минути. Моменталното лекуване 2 става от блестящата диня, пък
Чакай секунда, че Томакс ми пише. МСГ. Томакс. Ейса. И... докъде бях стигнала? Да. За ферментиралото око на паяк става твар на слабостта. За твара на натравянето трябваше... Че забравих твара на натравянето. Его YouTube пише Томакс. Сега да го питам. Томакс за да стане твара на отравянето. И опа. И ето че станаха за заздравяването. Сега ще ги направя да се хвърлят. После ще направя тези по 260 деца и те да се хвърлят. Но всъщност не, няма да ги направя. Ей го Томакс. Но малко се намаля времето за жалост, когато се направят за хвърляне. Да, сетих се какво трябва да се сложи. Не ферментирало око на паяк, а око на паяк, за да стане за отравянето. Той май ми написа, не знам. Ето такова. Сега да видя някъде дали имам празни почанки. Тя обаче няма ефекти. Ето стъкленица с вода. Брадавица в себе си нямам, трябва да взема. Ето брадавица. И ето още един вид отвара. Не мога да го отворя. Що така бе? Аха. Отвори се и слагам пак брадавицата. И сега чакаме. И слагаме околото на паяк. И сега чакаме и ще стане една много яка почанка, която задължително ще ни трябва барут за нея, иначе ако искаме сами да се отравяме, без проблем ще стане. Ето, че стана отвара на отравянето и преди да ще сложа Glowstone. Бяха ми казали, че става по-ефективна. Казаха ми, че вместо да дръпва по половин сърце, вземало по едно сърце. И сега го направя да се хвърля. И ще свърша клипа. Ето. Ето, че имам съвсем малък сет, ако бия някой да взема. Томакс да не е лефнал. Томакс. Я бе. Томакс. Той най-вероятно е лефнал. Да. Да, той отива да снима в Adventure PvP. Я да го видим тук какви сетове е успял да вземе, като е убивал. Тук си оставил полшанките. Тук някакъв сет е взел.
Така. Аха. И така майки вече няма нищо. Така все едно. Това беше от мен. Ако клипа ви е харесал, се абонирайте за мен. Аз ще качвам още много такива клипове. Дано да ви е хареса. Ще има уроци, оцеляване, PvP и всичко най-различно такова. До следващия клип!